Днес ще ви покажа как да си изплетете бързо и лесно ето тези красиви тикви. Те са, както виждате, в 3 размера, затова се опитах така в кадъра да ги хвана и трите, за да добиете представа на за техните размери. Тази е най-големичката. Ето. Разбира се, големината и вие може да си я коригирате от самия модел, от преждата, от куката, която използвате и така нататък. Тази е средната. И най-мъничката от трите. Плетат се по абсолютно идентичен начин. На страничката на двекуки.com ще намерите пълно описание, ред по ред, с всички бримки, които са ви необходими за изплитането на трите размера тикви, плюс трите размера дръжчици към тях. Както виждате, размера на дръжчиците е адаптиран за всяка тиквичка. Ще сложа линк в коментари към сайта, където ще можете да си вземете описанието. Сега ще започна да заплитам една тиква, като те се плетат по абсолютно идентичен начин. Нека направим една средна заедно, а пък вие по описанието в сайта можете да си направите мъничката или голямата съответно. Използвала съм останали цветове, които имах от преждата River Wash. Сега ще плета в клипа с Stone Wash. Ето ги. Това е едната. Това е другата прежда. Да видите, като дебелина е 50 грама 130 метра. Тиквичките можете да си ги изплетете с абсолютно всяка подходяща за играчки прежда. Даже можете и с по-дебела, с по-тънка. Въпрос е да си напаснете куката. Аз съм плела с кука с дебелина 2,5 мм, като вие можете да използвате абсолютно всякаква прежда, която имате. Тези памучните мерсеризиран памук, които са 50 грама 125 метра и се плетат най-често с тях играчки, също са супер подходящи. За тях отново използвайте 2,5 или 2, зависи колко стегнато плетете. Оттам нататъка ще напаснете всичко. Ще са ви необходими игла в допълнение за зашиване на тиквите, ножичка, за да режете, едно маркерче, с което да си отбелязвате начало и на края на реда, малко кърфички и малко силиконов пълнеж. Това е. Сега започвам с самото изплитане. Основната техника на плетене е плетене в спирала. Започва се от тук с магически кръг, плете се в спирала. Ето виждате, по този начин не се забелязва начало и край наред. Тиквата се завършва тук, след което отделно се изплита дръжчицата, пришива се и с това тя е готова. Междувременно се пълни с пълнеж. Ще ви покажа всичко това в самото клипче и в схемата съм го описала. Техниката на плетене за този ефект са ниски пълнежи в задната част на бримката. И сега започваме. Направете си магическо кръгче, в което изплетете 8 ниски пълнежа. Показвам го бавничко за по-начинаещите от вас, тъй като тези тиквички могат да се изплетат и от по-начинаещите, стига да са свикнали с тези най-основни бримки, в случая ниско пълнежче. Единственото изискване е да плетете стегнато и равномерно. Това е първия нисък пълнеж. В самото кръгче, под тези две нишки, изплитам втори, трети,
четвърти, пети, шести, седми и осми. Получава се нещо такова с една свободна опашчица. Хванете я, придържайки тук бримките, я затегнете. Може да обърнете от другата страна, освободете тази. Затегнете я на този етап колкото можете, после ще имате възможност да я затегнете по-добре. От тук нататък плетенето започва в спирала, в задната част на всяка бримка. Ще ви показвам на кой ред, ще ви казвам кой ред започвам и ще ви изпълнявам бримките с техния брой. Ако ви е сложно да разберете логиката защо го правя по този начин, имам едно клипче, което е за плетена сфера. Там много подробно съм го обяснила. Тук няма да ви губя времето. Така че започвам с надавка във всяка от тези 8 бримки, така че на следващия ред трябва да изпълня 16 ниски пълнежа в задната част на бримката. Тъй като се плете в спирала, тук няма да съединявам с залепена бримка реда, няма да правя една въздушна, а директно започвам. Ето тя, първата бримчица се вижда много хубаво. Ето това. Надявам се да не разфокусира камерата. Тази пъпчица е първата въздушна, която направих про самия магически кръг. Ето я, първата бримка. Това В. Плете се в задната част на бримката. Изплетете два ниски пълнежа. Промушвам куката, намятам и изтеглям. Както видяхте, промуших куката не под двете части на бримката. Не така, както нормално бих направила при плетене на играчки, а само в задната й част. Промушвам и изтеглям. Имам две бримки на куката, взимам конеца и ги изплитам. Готов е първият нисък пълнеж от ред 2. Тук е момента да си поставите маркерче. Ето тази нишчица да си отбележите. Не тази, която е на куката, а предишната. Това всъщност е първата изплетена бримка. На същото място промушете отново куката и изплетете още един нисък пълнеж. В следващата бримка отново два ниски пълнежа в задната й част. Ето тук. Един, два. Направете така по два ниски пълнежа във всяка бримка до края на реда. Т.е. докато стигнете до маркерчето. До тук имаме 6 ниски пълнежа. С тези двата стават 8. С следващите два 10, 12, 14 и тук преди маркерчето ми оставя в тази бримка, в задната част, да направя още два ниски пълнежа, с което трябва да имате 16 бримки след изпълнението на ред 2. Тук можете да си достегнете магическото кръгче. От тук нататък започва ред 3. Ще махна маркера и ще направя 24 нови ниски пълнежа в задната част на бримката.
за да се получат 24, се плетат последния начин. В първата бримка изплитам един нисък пълнеж, във втората правя наддавка, както съм писала в описанието, или това означава да изплетете два ниски пълнежа в една бримка, както правихме до сега. След това един нисък пълнеж, в следващата 2, в следващата 1, 2 и така до края на реда. Тоест правим наддавка през една бримка. Първата е само един нисък пълнеж в задната част на бримката. Него си го отбележете. Направете в следващата два ниски пълнежа. 1, 2. В следващата направете 1. В следващата 2. И така редувайте. Един нисък пълнеж, една наддавка, т.е. дали ви казвам или пише наддавка или изплитане на два ниски пълнежа в една бримка е едно и също. Редувайте един нисък пълнеж, една наддавка до края на реда. Тук идва ред на наддавка. Тук е само една бримчица, тук са две, една, две и завършвам с един нисък пълнеж и една наддавка. След ред 3 трябва да имате 24 бримки. От тази с маркерчето до тази изплетена последна. Ако искате да си проверите. От тук нататък продължаваме с ред 4. На ред 4 трябва да направите 32 бримки. 32 нови ниски пълнежа. Как се получават те? За разлика от предишния ред, на който правихте една бримка, една наддавка, тук трябва да направите две бримки, една наддавка. Две бримки, една наддавка. Как го правя аз? Започвам с един нисък пълнеж, който си отбелязвам. В следващата бримка правя два ниски пълнежа. В следващите две бримки по един нисък пълнеж, втори и след това следва наддавка. Един, втори. В следващата бримка е наддавката. В следващата един нисък пълнеж, в следващата още един нисък пълнеж, в следващата наддавка. Така плетете, докато ви остане една бримка на куката. Ще ви остане една бримка на куката и някой от вас може би и да се забудили, че съм направила грешка в началото на редчето. Но ще ви остане една бримка на куката, тъй като аз започнах с един, а не с два ниски пълнежа, след който направих наддавка. И това се прави умишлено, за да се размести малко местата на наддавките и да се получава кръгче, а не шестоъгълник. Имам го подробно обяснено как се случва това в клипчето за сферата, към уроците за амигуруми. Така че тук накрая трябва да имате един нисък пълнеж, втори, след което е наддавката и ви остава този един нисък пълнеж, който аз
пропуснах да направя в началото на реда умишлено. След този ред трябва да имате 32 бримки. Продължаваме с пети ред. Простете ми, ако някъде объркам номер на ред, но това ще го видите със сигурност правилно в описанието. Надявам се да не бъркам. Този ред, след него трябва да имате 40 бримки. Всеки ред се увеличава с по 8 бримки. В предишния бяха 32, сега на следващия ще направите 40. Как се случва това? Правят се 3 ниски пълнежа наддавка, 3 ниски пълнежа наддавка и така до края на реда. Започвам в задната част на първата бримка, която следва. Един нисък пълнеж. Отбелязвам си я. Продължавам в следващата втори и в следващата трети. От тук нататък следва наддавката. Две бримчици в едно и също място. 3 ниски пълнежа, наддавка. Три ниски пълнежа, наддавка. Продължете така до маркерчето. Остава ми да го направя това още веднъж. Един нисък пълнеж, втори, трети и наддавка. С това ред 5 е завършен и трябва да имате 40 бримки. Следва ред 6, на който трябва да изплетете с 8 повече, т.е. 48. Как се прави той? Логиката е до сега бяха 3 бримки наддавка, увеличаваме с 1, 4 бримки наддавка, 4 наддавка, 4 наддавка. В началото отново това число 4 ще си го разделя на 2 и ще започна с един нисък пълнеж, който си отбелязвам, втори и наддавка. Т.е. в следващата правя 2 ниски пълнежа. От тук нататък започвам да редувам. 4 ниски пълнежа, наддавка. 4 ниски пълнежа, наддавка. Продължете така, докато ви останат след последната наддавка 2 бримки, в които ще направите 2 ниски пълнежа. Тези, които си спестих в началото на реда. 1, 2, 3, 4, наддавка, 1, 2, 3, 4, наддавка и мисля, че още 2 пъти като го направя това,
ще съм готова с редчето. Един, два, три, 4, надавка и ето ги тези две бремчици, в които ще направя по един нисък пълнеж, за да си завърша ред 5. След него, както казах, трябва да имате 48 бримки. И ни остава шестото редче, в което трябва да направя 56 ниски пълнежа, които се изпълняват при които надавките се изпълняват през 5 бримки. Ето как се случва това. Ще започна с 5 ниски пълнежа и ще направя надавка. След това 5 ниски пълнежа, надавка, 5 ниски пълнежа, надавка и така до края на реда. Започнете с първия нисък пълнеж и си го отбележете с маркер. 1, 2, 3, 4, 5. Следва надавка и сплитане на 2 бримки в една. От тук нататък повтаряйте до края на реда. 1, 2, 3, 4, 5 и в следващия надавка. Оставям още едно повторение. С което последното редче, на което наддавам, е завършено. Тази бройка редове с тези бремчици са за средната тиквичка. За малката съответно те са по-малко, за голямата са повече. Това ще го видите в описанието, но принципа на плетене е един и същ. Просто следвайте редче по редче и с съответния брой наддавки получавате определен брой бримки наред. По абсолютно същия начин, по който плетох до момента. От тук нататък следват няколко реда без никакво наддаване, т.е. в тях се плете по една нова бримка във всяка от предишния ред. Ниски пълнежи в задната част на бримката отново. При средната тиква това са 8 редчета, при малката са 6, при голямата са 10. От този брой редчета всъщност ви зависи височината на тиквата. Вие ако искате да я направите по-ниска, ги намалете, ако искате да я направите по-висока, ги увеличете.
Ето сега ще ви покажа и голямата. При нея са повечко редчетата. Така, от тук нататък се плете по една бримка във всяка от предишния ред. Тоест, всеки нов ред ще ви е с един и същи брой бримки, с колкото сте стигнали до тук. В първата си изплетете един нисък пълнеж. Не забравяйте да го отбелязвате, защото в противен случай ще се загубите докъде сте стигнали. Както виждате, не се вижда къде е свършил единия ред и другия. И докато при надавките може горе-долу да оцелите, или ако имате опит и по-натам можете да оцелите, но особено за начинаещи, аз задължително ползвам маркер. Независимо, че мога, защото си губя времето да търся после докъде съм стигнала и така нататък. Един нисък пълнеж, втори, трети, тук няма нужда да броите въобще. Просто си записвайте някъде отстрани колко броя редчета сте изпълнили. И когато станат 8, колкото са ни необходими за средната тиква, преминете към следващия етап на плетене, в който се правят на място на надавките, които до сега правихме, се правят свивки, за да се получи желаната форма. Аз от този момент нататък ще спра видеото, тъй като няма нужда да ме гледате как плета бримка след бримка, 8 реда по 56. Ще направя 8 равни реда без никакво надаване и когато съм изпълнила последния 8 ред без надавки и съм стигнала до маркера, ще се включа отново с видеото и ще ви покажа как да продължите натам. Моите 8 редчета са готови. Тиквата трябва да има горе-долу такава форма, като купичка. От тук нататък, след като и вие сте готови с вашите 8 редчета, продължете към следващия етап, който е свиване на всеки ред, така че да се затвори тиквата в горната си част. Идеята е, че на всеки ред започваме да имаме все по-малко и по-малко бримки, докато се върнем отново в център. Тъй като процесът е обратния като при дъното, логиката е следната. Завършихме с ред, в който имахме 5 ниски пълнежа надавка, 5 ниски пълнежа надавка. Сега ще имаме ред, в който ще имаме 5 ниски пълнежа свивка, 5 ниски пълнежа свивка. Свивка означава изплитане на 2 бримки заедно, т.е. от 2 получаваме една, намаляваме общия брой. Продължавам да си плета в задната част на бримката. Изплетете първия нисък пълнеж и го отбележете с маркера. Втори след него, трети, четвърти и пети. Следва свивка. Тази ще ви я покажа по-бавничко. Промушвам куката в задната част на тази бримка и в задната част на следващата. Ето така. Ще ви бъде малко трудничко в началото, но се свиква. След което взимам конеца и го изтеглям през едната и през втората, през която промушвах. И в момента, в който имам 2 бримки на куката, както при нисък пълнеж, взимам конеца и ги изплитам. От тези двете направих само една. Следват 5 ниски пълнежа. Отново. И свивка. Промушвам куката в първата бримка, следваща. Промушвам я в втората. Взимам конеца, изтеглям го и през двете. И останалите две ги изплитам.
Повтаряйте това до края на реда. 5 ниски пълнежа, свивка. 5 ниски пълнежа, свивка. След тази свивка ще паузирам видеото и ще го пусна отново, когато съм изпълнила цялото редче. Готово е редчето, завърших с свивка и сега продължавам с следващия ред. При него ще имам 4 ниски пълнежа свивка, 4 ниски пълнежа свивка и така нататък. Започвам както и при наддаването, само с 2. 1, 2. Само да си сложа пак маркерчето. И тук ще направя първата свивка. По абсолютно същия начин. Нещата се повтарят. Следват 4 ниски пълнежа. Свивка. Четири ниски пълнежа. Свивка. Докато ви останат 2 бримки на реда след последната свивка. И тези 2 бримки се изплитат като ниски пълнежи. Отново ще паузирам и ще се върна като завърша редчето. Включвам се малко преди края. Тук направих свивка. 4 ниски пълнежа следват. Свивка. И още 2 ниски пълнежа. С това и това редче е готово. И преминавам към следващото, на което, както вече сигурно се досещате, ниските пълнежчета между всяка свивка са 3. Започвам с 3 ниски пълнежа. Ето го първия. Отбелязвам си го. Втори нисък пълнеж. Трети и свивка. Повтаряйте до края на реда. 1, 2, 3, свивка. Трябва да завършите редчето с свивка и да сте на маркера. 2, 3, свивка. Ще паузирам, ще си го завърша и се виждаме пак. Ето как изглежда тиквичката след този ред. Както виждате, отвора вече започва да става по-малък. И тук е момента, в който да започнете да пълните с пълнежа.
тъй като след следващия и последващия ред дупчетата ще стане още по-малка и няма да имате толкова лесен достъп до дъното. Аз обичам след този ред да започна да я напълвам. Внимавайте с пълненето, не прекалявайте, така че да започнат да се отварят бримките и пълнеж да се вижда отвътре. Да е просто достатъчно напълнена, за да държи форма и да не е много. Сега в случая, ето виждате, е много празна и не държи форма, има доста празни места. Ето, започна вече да има някаква форма. Имайте предвид, че и накрая, като я позашием с иглата, тя ще се стегне още малко, а и след следващите редчета ще я донапълним. За сега е достатъчно. Ето виждате. Ще изплета още едно редче и ще я донапълня. Ред на свивки през две бримки. Това ще направя сега на следващото редче. Започвам с един нисък пълнеж. Отбелязвам си го. И свивам следващите две бримки. От тук нататък започвам два ниски пълнежа и свивка. Редувайте така до края на реда. Един нисък пълнеж, втори, свивка. Един, два, свивка. Още веднъж остава. Един, два, свивам следващите две вримки. И изплитам последния нисък пълнеж.
Ето виждате, отвора се затваря. И както се досещате на това редче, което ни предстои, свивките са през една бримка. Един нисък пълнеж ни е първия. И поставям маркера. Следва свивка. Свивам следващите две. Един нисък пълнеж. Свивка. До края на реда. Преди маркерчето трябва да завършите с свивка на последните две бримки. Тези последните две речета са като че ли най-труднички за изпълнение. Но до този момент вие вече сигурно сте свикнали. И нямате проблеми. Ето остава ми един нисък пълнеж и две последни бримки преди маркерчето, които ще свия. Тук е момента, ако имате нужда до напълване на тиквата, да го направите, защото след следващото редче вече е почти невъзможно. Доста трудно да кажем. Тук все още можете така с пръстче да понапълните, ако ви е останала по-мекичка я усещате. Аз мисля да спра. Така. И остава последния ред, който се плете с куката, в който трябва да направим свивки без да правим ниски пълнежи, т.е. свиваме първите две бримки, свиваме следващите две, свиваме следващите две и така от 16 бримки да се получат 8, с които започнахме в самото начало. Т.е. тук не плетем обикновени ниски пълнежи, а само свивки. Първите две. Това е първата свивка. Ако ви е по-лесно, може да си отбележите. Ако не искате да си броите до 8. Една. Тук ми е малко по-трудничко да ви го показвам, защото става много сбито. Но мисля, че вие на вашите тиквички ще се ориентирате. Втора свивка. Следващите две бримки също свиваме. Трета свивка. И така продължете до маркера. Трябва да направите общо 8 пъти свивка. И последната ми остава. И геройски завършвам тази тиквичка. Оп. Като за финал. Така.
трябва да получите ето този резултат. 8 бримки с малка дупчица по средата. Сега ще ви покажа как се затварят тези бримки и как се оформят ето тези вдобнатини на тиквата. Това става с помощта на конеца и игла. Затова, така както сте завършили, тази голяма бримка нека да стои, за да не се разплете. Обиколете тиквата 2 пъти. Един път, 2 пъти. След което, придържайки конеца, направете още една обиколка насам, една обиколка така, горе-долу да имитирате тези 6 вдлъбнатини и още една обиколка за всеки случай, за да ви стигне със сигурност конеца и тук го отрежете. Това е горе-долу изчислението, колко конец ви е необходим преди да отрежете, защото така, ето вижте, доста дългичък конец си трябва. От тук нататък следва шиене. Преди да започнем с шиенето, тази голяма бримка, която оставих, ще ни послужи да направим едно възелче, за да не се разплита конеца. Изтеглете конеца целия през нея и я затегнете. С помощта на игла промушете конеца през ето тези предни части на 8-те бримки, които ни останаха. В ето тази посока, в която ви показвам от вас, навън. Един път, 2 пъти, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 пъти, колкото са ви бримките, трябва да промушите конеца ето така и да го изтеглите. Един път. Не стягайте още. Втори път. Трети. И така си промушвате в предната част на 8-те бримки, които ви останаха, които направихме на последния ред всъщност. Така. След като сте промушили в 8-те бримки, придържайки с този палец, за да не опъвате самата форма на тиквата, стегнете максимално отвора. Той се затваря по този начин. От тук нататък сега ще започнем с оформянето на тиквата. Промушете иглата в центъра на дупката и я извадете в другия край. Ето така. Изтеглете я и стегнете. Е така на кривичко ще покажа тиквата, за да се види как се вдлъбва. Придържайки конеца да е така стегнатичък, промушете тук някъде под някои от тези бримки, които, за да не е също в дупката, защото просто конеца ще се върне. И отново го изкарайте в горната част. Отново затегнете. По този начин ще получите двете вдлъбвания отгоре и отдолу на тиквичката. От тук нататък трябва да направите 6 секции, като първо разделите тиквата на две равни части. На мене ми е лесничко ето така да направя. Слагам си конеца от единия край до другия. Няма значение първия конец къде ще ви се падне. Просто да е от центъра на дъното до центъра на горната част. Ето така. Идеята е просто да виждам как върви линията. Иначе този конец не го използвам. Той ми е само за ориентир.
След това започвам да промушвам иглата под тези свободни предни части на бримката, както виждате, вървят точно до конеца. Ето, мисля, че се вижда добре. Не плета върху конеца, не го застъпвам. Сега ще го махна. Ето така. Той ми беше само за ориентир. На къде върви правата линия. Извинете. Така. Линията продължава към центъра. Ето аз го промуших до тук. Сега продължавам. Отново внимавам да не го застъпя. Ето виждате ефекта, когато дръпна конеца. От тук нататък може да си продължите и без помощта на конеца. Просто следвате права посока към центъра. Ето. Първата вдлъбнатинка е готова. От тук нататък промушвам иглата точно в центъра и я вадя точно в срещуположния център. Следва втората гънчица, която обичам да правя точно срещу първата, за да ми е лесно да разделям тиквата на равни части. Ето така отново си поставям конеца, така че да не е под ъгъл, а да си продължава право от тази гънка и започвам да промушвам иглата. Дори някъде да имате една-две бримки наляво-надясно, мисля, че не е проблем в крайния резултат. Така. И продължавам в права посока. Към центъра на тиквичката. Ето тук ще се събере с другата линия. Отново промушвам в центъра. И стягам. Ето вижте, двете вдлъбнатинки се получиха. Сега, за да получа следващите две, те не са точно в центъра, а визуално половината от тиквата, ето така ще държа, трябва да разделите на 3 еднакви триъгълника. Т.е. да направите две линии, които да са на равно разстояние от вече направените. Ето, визуално поставям конеца така. И започвам по същия начин. Тук работата е малко на око, така че гледайте да има симетрия, така че да не дразни окото, но пък аз лично не ги броя сега бримка по бримка, къде точно се пада. От тук нататък продължавам към срещуположния център. Стягам и правя същото движение, промушвайки към другия край. Отново стягам и не знам доколко добре се вижда. Това е разделянето на половина, това е едната вдлъбнатинка, тук някъде трябва да ми се падне другата. Ето така. Намирам си частите на бримката, под която да мушна иглата.
и продължавам към центъра. При всяко делене промушвам и връщам в долната част. Ето вижте как оформих половината тик. По същия начин оформете и другата с една линия тук и една тук. Сега ще се върна след като аз съм готова. Ето, направих и последната вдъвнатинка. Сега отново промушвам към долната част на тиквата. Стягам и тук пак прихващайки някоя бримка, се връщам отново в горната част. Тук е момента, в който аз си правя едно възелче, тъй като точно този център няма да се вижда, върху него ще зашием дръжката. Тук можете съвсем спокойно и така промушвайки под някоя бримка да си направите такова най-обикновено възелче, което да не позволява конеца да се отпусне. След това промушвам за последен път така в центъра, изтеглям и внимателно отрязвам конеца, с което оформянето на тиквичката е приключило. От тук нататък следва изплитане на дръжката и зашиване. Дръжката се плете отгоре надолу. Завършва се в най-широката й част, след което конеца се отрязва достатъчно дълъг, за да ни стигне да я зашием. Сега ще ви покажа и как се плете тя. В този вариант, при средната тиква, а съответно вие ще видите просто броя бримки при малката и голямата, ако искате да си направите тях. Дръжчицата също се плете в кръг, в спирала и в задната част на бримките. Започвам с магически кръг с 6 ниски пълнежа в него. Първата бримка е въздушна, тя не се брои, и правя 6 ниски пълнежа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягам свободната нишка, после ще я затегнем повече. От тук нататък плета 2 ниски пълнежа, една наддавка, 2 ниски пълнежа, една наддавка. И ред номер 2 е завършен, като след ред номер 1 в момента имаме 6 бримки, а след ред номер 2 трябва да имате 8. В задната част на първата бримка изплитам един нисък пълнеж, в задната част на втората втори, в задната част на третата наддавка, т.е. 2 ниски пълнежа. 1, 2. И това се повтаря още веднъж. Един нисък пълнеж в следващата бримка в задната й част, втори в следващата и в последната бримка от реда наддавка. Тук е момента да обърнете
ето така дръжчицата с лицевата част навътре. После става по-трудничко и да стегнете началото. Така, на следващото редче не се правят наддавки, а във всеки нисък пълнеж се изплита по един нов. Тоест ще имаме основно 8 бримки. Една, две, три, четири, пет, шест, 7, 8. Тази опашчица, която стърчи, може да си я отрежете или да я натъпчете вътре. Тя няма да ви трябва. На следващото редче трябва от 8 бримки да получим 12. Това се случва, като се плете един нисък пълнеж, една наддавка, един нисък пълнеж, една наддавка и така до края на реда. Ако искате, ползвайте маркер. На мене ми е по-удобно да си броя, тъй като ми е много ситно и ми се сбутва тук всичко и се нервя. Така че в първата бримка един нисък пълнеж, във втората наддавка 2, 3 бримки. 4. Тук ще са петата и шестата на едно и също място. Следващата е седмата бримка. Тук са осмата и деветата на едно и също място. Следва 10-та самичка и 11-та и 12-та на едно и също място. Така получихме 12 бримки на новия ред. На следващия трябва да станат 16, което не 16, а 18, което се случва по следния начин. Също се прави един нисък пълнеж, една прибавка, един нисък пълнеж, една прибавка и така до края на реда. Тук може би е добре да сложа маркерче вече. Хем и вие да виждате по-лесно, хем и аз да броя по-лесно. Така че след като изплета първия нисък пълнеж, ще си сложа маркера. Следва наддавка 2, 3, четвъртата бримка е самичка, петата и шестата са наддавката, седмата е самостоятелна, осмата и деветата са наддавката, 10-та е самостоятелна, 11-та и 12-та са на едно и също място, 13-та е самостоятелна, 14-та и 15-та са на едно и също място, 16-та е самостоятелна и последните две са 17-та и 18-та. Така, с това дръжчицата е завършена, т.е. изплетена е. Сега остава да я зашием на тиквата. Не ми е необходим много дълъг конец, горе-долу една педия. Махам маркера и
за да нямаме ето този преход рязък, правя следното нещо. Този конец го изтеглям, последната бримка, и го поставям на иглата. Сега не знам дали хубаво виждате. Така, това е последната изплетена бримка, тя стои по-високо. Тази е първата от реда, тази е втората. Промушвам иглата под втората, под двете й части. Не я затягам много. Тази нишка нова, която получих току-що, да е горе-долу с дължината на една бримка. След което връщам конеца тук, откъдето излизаше. От центъра на последната изплетена бримка и под тази пъпчица отзад. Мисля, че се вижда добре. Ето по този начин си правя една междинна бримка, която е между последната изплетена и втората от реда, която направи свързването на реда да няма такава като стълбичка. Това, което ни остава сега, е да зашием дръжчицата. Сега ще ви покажа как го правя аз. Това е тиквата, това е горната й част. Поставям дръжчицата, така че да... Ето виждате, част от тези останали бримчици я обикалят. До някъде, разбира се, защото той е спирала. Но така по-лесничко се вижда. След което взимам кърфички и, за да видите, в по-високата част, да не е тук до бримките, просто я фиксирам. Мърда ми в момента, защото хем се мъча да виждате. Ето така мисля, че се вижда. Ето така. С няколко кърфички. Три, 4, 5 са достатъчни. Ето как я фиксирах дръжчицата. И от тук нататък започвам самото зашиване, като когато шия в оранжевата част, гледам да шия под ето тези брънчици. Не в тях, защото те се виждат, ще се вижда, а иглата я промушвам под тях. Ще се опитам да ви покажа ето тук. Ето бримката се вижда. Нещо такова. Стягате. Промушвате иглата в следващата бримка от дръжката. Стягате. Тук се промушва отново така под самата бримка. Следващата, която идва на реда. Ако желаете, можете преди да сложите кърфичките, да си сложите малко пух силиконов. На голямата за мен е задължително, при средната и малката е пожелателно. Ето тук ще махна едната кърфичка и ще сложа малко пухче. То събира съвсем малко, нищожно количество. Просто да я държи малко по-стегната. И това трябваше да го направя преди да я сложа с кърфичките, но сега се сетих. Ето така. Сега пак ще сложа кърфичката. Не е задължително, както на вас ви харесва. И просто така с помощта на иглата фиксирайте дръжката. Може да си измислите и някакъв друг метод на шиене. Ето тук пак ще е под
бримката, където успеете да промушите иглата. Стягате хубаво и така продължавате, обикаляте цялата дръжчица, докато я зашиете. Като краен резултат се получава нещо такова. Тук има малко силиконово пухче. Ето и при голямата как се е получило. Така че това е финалната стъпчица. Накрая ще си имате малка, средна или голяма тиква, а може би и трите размера, че и няколко повече. Важно е да се забавлявате. Надявам се, че ви е било приятно и полезно. Ще се радвам да ми изпратите ваши тикви и наистина да се забавлявате. Това е от мен. До скоро!